Здрасти, хора! Леочи хир, това е супер тъп начин да започнем видеото, но свалиха ми брекетите. Няма да ви покажа в това видео, защото снимам отделно видео по този въпрос и не искам да видите как изглеждам без брекети още. Та, днешното видео осениме една идея и тя беше следната. Да не пазарувам повече, докато не изготвя максимално много от нещата, с които разполагаме вкъщи. Реших да извадя всичко от хладилника, фризера и шкафовете и да видя колко време ще издържим без да пазаруваме. Като имайте предвид, че аз не съм се подготвила за това предизвикателство, което си спретнах. Ако бях се подготвила, щях да си купя много повече зеленчуци. Просто импулсивно го реших, както доста други неща. И идеята ми беше да готвя това, което разполагаме, но и все пак да се храним здравословно и балансирано. Ние сме четиричленно семейство, не бяхме всички вкъщи през цялото време. То просто... Нищо не се вижда. Та, сега ви вземам на това приключение, в което аз готвя ден след ден с храната, с която разполагаме. И ще видите колко дни издържахме. Пуснах в Инстаграм масата как изглежда. Сега ще ви пусна как изглежда масата и тук. И питах хората според тях колко време ще издържим без да отидем на пазар. И имаше предположения буквално от 2 дена до 2 месеца. Според вас колко време? Като се има предвид, че това са обяди, вечери, закуски. Видеото не е с цел да ви показвам какво едем в един наш ден или някакви готварски рецепти. Имам 2 готварски книги, заповядайте, там има много рецепти. А просто да ви покажа какво съм готвила с продуктите, с които разполагах. А и съм тръгнала да го снимам за Instagram Story. После реших, че ще YouTube видео, затова някои кадри са така. Да започнем от този ъгъл. Имаме някакви бадемови, мисля, че млека. Тук има други млека, боровинки, ягоди, червено свекло, кисело мляко. Сега няма да изборявам всичко. Малко тофу. От към месо има пилешки бутчета, обезкостени пилешки бутчета, домат, мини моцарелки, един бургер, кебабчета. Може да видите маслини. Това ми е маслото цялото, гъби, някакви крекери. Тук имам доста неща. Тип боб, леща и такива, нахут, ориз. Маля, няма ли друг ориз? Ето, чия, някакви оризови нудли. Тук има паста, която е някаква протеинова паста. Доста видове. Овесени ядки имаме дни. Панировка без глутенова, брашно. Някакво друго брашно за бургери. Царевично брашно, тахани, сладка и мед. Тези консерви. Имаме една рибатон. Също една консерва рибатон. Боб, различни видове орехи. Тук пак е боб. Това са ми плодовете. И минаваме и зеленчуците. Минаваме към неща от фризера. Имам един хляб. Тези са от фризера. Гьози ли се казват? Мисля, че да. Плодове. Грах. И бамя. Това е броколи, картофи, някакво месо, още гьоза и един пакет с скариди. Пак ще мина. Това са нещата, с които разполагам, като не съм добавила подправките, защото просто не искам да се упрещня. Имам всякакви подправки, сол, зехтин, може би някой друг тахан, който не съм извадила, но в общи линии хранително е това. Имам цял шкаф с хранителни добавки и шейкове, които също консумираме, закусваме често с шейк. Имам и малка зеленчукова, то няма много зеленчуци, но имам и малка градина, в която има репички към момента, подправки и зелен лук. Това може да се яде към момента, както и 3 кокошки, които снасят яйца. Ето, подредих хладилника, всичко е тук, което си е за хладилник. Е, тази сметана мисля, че бях пропуснала да извадя, но всичко друго беше извадено, просто съм го прибрала. Това е всичкото месо, тофото, тук отдолу има гъби и друго, което не извадих, са тия сосове и да, и тях има някакви кисели краставички, лютеницата мисля, че не я бях извадила. Но в общи линии това е в хладилника. Тук имаме тези зеленчуци. Тук съм пропуснала един шкаф.
в този шкаф откриваме един картоф, чесън, джинджифил. Джинджифил имаме в една купа. Не само тоя, брашно от спелта, кисели краставички, доматен сос. Това ще ни върши много работа. Лука също е много важен. Тук е някаква пълнозърнеста паста, нудли, чия. О, слава богу, имаме още ориз, киноа и черен шоколад. Ден едно ще направя леща. Тези продукти ще използвам и подправки. Всъщност реших, че понеже няма да правя голямо количество, защото Барт не е вкъщи, ще използвам само един морков, не два. Ще спестим от моркови. Остана ми половин глава лук и половината леща. От този домат я също ще използвам само две супени лъжици. Закуската ще бъде най-лесната работа от всичко. Преди да имам шанса да снимам лещата, тя свърши. А за вечеря направих на децата бургера. Имах един бургер, който раздробих на парченца. Сложих малко грах с масло да задуша и сварих ориз. Около това се завъртя вечерята на децата. Барт не беше вкъщи по-късно вечерта. Ето я вечерята. Как изглежда? Добро утро! Ден 2 от нашото непазарване. Да направим разбор на вчерашния ден. Половината хляб е заминал. Вече лещата, както забрахте, я няма, която сготвих. Друго, което правих вчера и не съм ви показала, бяха едни сладолетчета. Сега не мога да го изваша, трябва под гореща вода да мине. Те са от замразените плодове, кисело мляко, протеин. Бях направила 4, София е изяла 2, Филип е изял 1. Имаме един останал. Та, половин хляб, лещата, която наготви, вечерята видяхте. Аз си направих една салата, която забравих да снимам. Ще се опитам от тук нататък всичко да снимам. Тя беше имах една салатка Baby Jam. Отворих си консервата с микс Боб, половина авокадо и какво друго, лук, някакви такива неща. Да, това вечерях аз. Днес Филип иска кебабчета с лютеница. Това е едното нещо, което ще направя. И другото нещо, което ще направя е пилешка супа от част от бурчетата. Пилешка супа и кебабчета. Това ще бъде за днес. За децата, аз не знам. Най-вероятно може нещо различно да е за мен. Ще видим, ще им покажа всичко. В момента пия чай и след малко ще направя шейк за закуска. Закуската за днес, това са шейкове за мен и София, а Филип ще иска да закусва. Напоследък много обича кисело мляко с парченца черен шоколад. Половина или цяло ще задеш кисело мляко? Цялото, добре. Това ще се закусва. Така, това е пилешкото месо, с което разполагам. За пилешката супа ще отделя един пакет бурчета и тези ще ги замразя, защото ще разнообразяваме. Не искам да си сгърмя патроните с месото още първите дни, така че няма как ще ги замразя тези. Снимам пилешката супичка преди да е свършила, защото вече е наполовина. Децата ядоха, аз не съм я пробвала още. За моята салата ще използвам половин домат, ще използвам остатъка от консервата с боб, половин авокадо, малко люта чушка, която ще свърши работа, маслини. Ходих да си откъсна зелен лък и да видя кокошките и вижте какво имаме. Още 2 яйчеца и така обичам сладка работа. Ето ми е салатката, боба сложих цялото авокадо и малко моцарелки от моцарелата, която имам. Пресен босилек от моята градина. Това ще хапвам аз. За вечеря и ще направя всички кебабчета, защото срока им на годност изтича утре или в друг ден. И просто ще ги направя всички. Ще има за тая вечер и вероятно за утре. Ето как изглежда вечерята. Това е на Филип. Той без това той си поръча кебабчетата с лютеница. Това е и последния хляб. Добро утро, ден 3. И днес имаме... Какво имаме останало от вчера? 3 кебабчета. Има малко супа. Съвсем малко супа. Никакъв хляб. И
Идеята ми за днес, освен да доизядем супата и кебапчетата, е да направя пица. Имам това пълнозърнесто пшенично брашно, смляно на каменна мелница и ще направя пици. Ще си направя тестото. Много е рано в момента, пия си чая. На здраве. Но то трябва 2 часа така да... Така че ще замесим едно тесто за пица и по-късно през деня ще хапнем пици. Имам малко доматен сос. Не малко, почти цял буркан. Ползвала съм само за лещата малко, така че имаме доматен сос. Имам тия мини моцарелки, които мога да ползвам. Имам босилек. Друго трябва ли? Не. Ето как изглежда пицата, преди да я сложа да се пече. Използвах голяма част от доматения сос. Ще има все пак за някаква манджа. И понеже нямам други, използвах останалите бейби моцарелки от този пакет. Имам още един пълен пакет. Ето е нашата пица за обяд. Не знам дали се лично, е доста голяма. Проста, но съм сигурна, че е много вкусна. Следобете и децата искат палачинки и ще направя, но не ми се иска да си изхабявам всичкото брашно, защото трябва да направим на някой хляб идните дни, така че ще направя малко палачинки и малко по-късно ще направя и вечеря. Ще си размразени с кариди, много тесто не иска. Когато сме пестили с яйцата, те стават все повече, а не все по-малко. Ще използвам сега 2 яйчеца за палачинките. Останалите яйчеца, докато правя палачинките, ще ги сваря и после ще ги оставя да се мариноват, за да мога утре да имам мариновани варени яйца и да ги хапна. Ето ни следобедната закуска, или как да го нарека. Нарязах половината от ягодките, които имаме в хладилника. Разтопих 3 парченца черен шоколад, имаме сладко, имаме и мед. Това е. Последното готвене за днес. Всъщност ще направя за децата една яхника, манджичка с грах, единствения ми картоф, лук, чесън, подправки и сос ще направя. Това ще ядат за вечеря и това месо от фризера ще го размразя за утре. Почти е готова манджичката, не използвах целия грах, остана ми малко. Сега отивам да набера подправки от градината. Някой писа коментар в Инстаграм, че листата от репичките също се ядат. Прочетох в интернет всъщност. Пише, че са дори по-полезни и съдържат най-много витамини и минерали. Затова ще си направим и салата от листата на репичките с репички и зелен лук. Това ще е салата. Доживях да го кажа. Тая салата ще е изцяло с продукти от моята градина. Това ще ни е вечерята. Манджичките за децата с картофи, грах, моркови, лук, чесън. А това е моята невероятна салата. От репички, листа на репички, зелен лук и скаритките, които леко загорих. Това е чили, което леко загорих, защото Барт ми се обади по телефона. Но, както и да е, много теста ядохме днеска и палачинки, и пица, и по-лека вечеря е добре дошла. И децата казаха, че не са много гладни, така че това ще им стигне. Това е цялата манджа, няма повече. Да тестваме салатата от листа от репички. Защото ако това става и е добре, ако това е вкусно, тотално нов жокер в играта имаме, защото мога да правя салати. Супер съм! Добро утро! Ден 4. Сега ще си направя на мен едно шейкче, но на децата искам да направя пълнички протеинови. За тази цел ми трябват яйца, които аз нямам. Другото е лесно, другото е продукти на Herbalife. Но яйца нямаме. Сега ще отида да проверя. Те децата така или иначе още спят. Ще направя храната за кокошките. Дай на тях. И на тях им правя миксове.
ще ги нахраня и да се надяваме, че ще снесат преди децата се събудили. Сложила съм ги да се перат. Като поръчка имаме две яйца, нахрани ги и сега ще направя пълничките. Това са пълничките на Филип, който ги обича с мед и орех. Той ме да не се вижда, но има мед. А София още спи, няма да я будя. После ще ги направя, сместа е готова и ето го и моето шейкче. Ето ги пълничките и на София. Тя предпочита с черен шоколад. Сложих и малко ягодки. Все още имам 4-5 ягоди поне. За обяд ще направя това месце, което вчера размразих. Овкусила съм го с соев сос и ойстър сос и ще го направя на тиган сега. Ето ги обядите, сега ще сложа и на София. Тя каза, тя закусва късно и каза, че не е много гладна, така че за нея ще е мъничко. Месцето и ориза, това е единствения начин, по който децата харесват ориз. Чисто сварен, без нищо. Аз също нямам против. Ето моето, 3 яйца от маринованите яйчица. Половина авокадо, ориз и зелен лук. Имам останало още половин авокадо и още едно яйце мариновано. Време за вечеря. Направя едни рапове от червена леща. Тая накиснах по-рано днес. И ще направя различни пълнежи. На мен ще направя с гъби. За Филип също с гъби, но София не обича гъби. Сега ще измисля нещо за нея. Останали са ми няколко месеца от днеска на обяд, защото тя не беше много гладна. Ето ги рапчетата, правя по още едно, да имаме по две, между другото те са много засищащи заради червената леща. Тук съм нарязала половин чушка, другата половина авокадо, малко маслинки, зелен лук, имах малко тофу, направих го и него, гъбите, крема сирене имаме. Това е месцето, което остана от днес, нарязала съм го на тънко, мога да си го сложат децата, сиренце и лютеница. Ето го моето рапче, сложих тофто, защото тофто аз ще го ям, те не го ядат. Малко авокадо, малко гъби, чушка, маслини и малко майонеза. И майонеза имаме от тази... как се водиш тази майонеза, Софи? Корейска. Корейска майонеза. Добро утро, ден 5. Закуската е... на лице. Децата са на училище. След това ще ходят при баща си. Всъщност Филип днеска ще отиде при баща си, София утре, защото първо ще ходим на един преглед. И аз оставам не само с София, утре Барци връща. Ходих да се набера куприва. Ето ги всички продукти. Ще ползвам киноа, куприва, лук, тиквичка, чесън и това яйчеце, което ми остана маринованото. Ето как ми изглежда обяда. Киноа с тиквички и куприва. Какво? Забравих се това. Шейкът е от сутринта. Да. Тези имам. Ще си направя такива малки крекерчета с малко крема сирене и маслинка. Нещо ми се снаква. Софи си ги прави с мед. Ето ги моите. Извадих от фризера гьоза и ще направя за вечеря. За мен тофу с зеленчуци, а за Софи свинско с зеленчуци. И ще направя един сос с чесън, джинджифил, соев сос и чили. София много обича люто, между другото. Ето ги, моите са готови. Ето го и сосчето. И сега правя на Софито. Първо се правят на фара и после на тиган. Добро утро, ден 6 мисля, че 6-ти ден сме. Направила съм се закуската, Барти той е тук, той също закусва шейк. Say hello, Conan. За обяд мисля да направя паста с скариди. Днеска мисля да накисна и първия боб. Ден 6, нека да накисна и първия боб. Ще накисна този, той е супер ред. Защото искам да си направя салата от боб и червен лук. Магдонос, оцет, зехтин, такива работи. За обяд ще направя за мен и Барт тази протеинова паста с кариди. Ще използвам половината на тази половина, чесън, малко маслини, малко каперси, масло, зехтин ще сложа малко, чили, черен пипер,
И в общи линии ще направя един хубав сос с кредите и ще сваря пастата. Това е. Ето го на Барт. Ето го и моето. Това са ни обядите. Ето я и вечерята за днес. Бъркани яйца. Имах общо 4. Направила съм ги 4-те. Бъркани яйца, салата от боб, червен зелен лук и подправки свежи от градината. И малко от киноата с тиквички и коприва, дето правих вчера. Ето е моята вечеря. За щастие, Барт обича здравословна храна. И не е особено месояден. Ден 7! Днес закусихме само вкъщи и цял ден не сме били в нас. В момента е 4 след обяд и ще размразявам това пилешко месо. Ето ги продуктите за днешната вечеря. Това са 2 пилешки пържолки от Бут. Ще направя пиле с ориз и броколи. Това от фризера го извадих. Сетих се, че имам и домашен пилешки бульон, който също ще използвам. Готова е вечерята. Това е моето оризче с броколи и пиле. Това е на Барт. Ден 8. Закуската е шейк. Сложих си малко горски по 2 бровинки и капини от фризера. Обяда за днес ще бъде пак паста с кариди. На Барт много хареса. Имам още с кариди. Добре, че пакета е голям. Три яйца има тук в кошницата. Кокошите снасят. Така че днеска няма да е също никакъв проблем. Малко по-късно през деня имаме промяна в плана, защото Барт беше на зъболекар, съм правили нещо с там и не може да яде... Не може да яде твърда храна никаква. Трябва да е нещо меко и затова първо ще направя, ще отида да видя дали има още яйца. Първо ще направя бъркани яйца, на мен ми се дояде и хляб. Затова ще си направя хляб, тук с някакво брашно. Ето го моя обяд. Това е хляба, който си направих с бъркани яйца, карамелизиран лук, малко сирене и свежи подправки от градината. Това е на Барт, не е особено вълнуващ, въобще каза, че не е сигурен, че може да яде яйца. Направила съм му един шоколадов пудинг. Това ми е поръчал, това съм направила. Шоколадовия пудинг го направих от шейковете, протеинов е, в общи линии нищо сложно. Ето е вечерята е готова, това е моята и тази е на Барт. Между другото, днес минах покрай една джанка и си набрах малко джанки. Трябваше повече да се набера, защото се сетих, че едно време баба ми правеше супа с джанки. И ще изнамеря някаква рецепта и ще се набера още джанки и може да направим супа с джанки. Мисля, че е ден 9. 9 ли е? Днес мисля да направя супа с джанки, ориз и тиквички. Имам... Нямаме? Бях сигурна, че имам останали тиквички. You gave it to the chickens? Как ми е дала тиквичките на кокошките, конен? Добре, нямаме тиквички. За обяд, личи ли се, че съм рязала цвекло, че съм белила? Ще направя нещо като салата с оризови нудели, цвекло и различни ядки. Имам и накиснати във вода орехи и разни други ядки. Тези ще ги запека. Ще взема малко магданоз от градината. Също репички, листата. Ще видим има ли станала репичка за някаква свежест. Ще измисля някаква салата от тези съставки. О, пропуснах. Имам и една ябълка. Тая ябълка също ще опозотворим днес в салатката. Сложих ги да се варят. Кокошчетите са снесли, така че ще сваря и 2 яйца. Ето го обяда, настъргах цвеклото, ябълката, ядки има най-различни, репички, яйцата. Реших да направя, не знам как да го нарека, някакъв протеинов десерт с овесени ядки,
протеини, какао, чия и разни такива неща, ще забъркам сега. Пека лешници, имах едно пакетче лешници, ще се опитам да направя течен шоколад. За вечеря ще направя салата с тази консерва от Нахут. Имам една консервичка и то много маничка рибатон. Една чушка, това ми е мисля, че последния зеленчук. Маслини имам тези, а имам и гъби, ама вкъщи почти никой не е гъби. Ето е моята салатка, ето я на Барт. И ето го и сладкиша с домашна нутела. Той е без захар, но е с протеин. Добро утро! Ден 10! Децата са вкъщи, всички сме вкъщи. И това ще е последният ден от предизвикателството, защото Барт вчера вечерта е напазарвал. И да, но имам храна за днес да направя. Аз имам, вижте, ако зависи... Всъщност, ако съм сама, аз имам храна за много време напред, въпреки че ми свършиха зеленчуците, има коприва, има може да се оцелява. Има какво да се яде, обаче вкъщи всички имат капризи. Барт, Гутен не може да яде, София и Барт не ядат гъби, Филип яде гъби, еди си кой си, единият това не яде, другият това не яде и маци. И така, 10 дена ще направя все пак, ще сготвя все пак нещата, които са ми останали. Размразявам си. Имам две такива тарелки, пилешки бучета, тарелки да се казва. Пилешки бучета имам две, които ще сготвя, ще направя пиле с ориз, с последния ориз и пилето. Мога да направя леща, мога да направя боб, ще видим. И искам да ви покажа масата. Спомняте си как беше ден 1. И сега ще ви сложа ден 1 срещу ден 10. Как изглежда масата и колко много храна всъщност още има. Ето ми е манчичката с последното пилешко, последния грах и последния ориз. Пилешкото го сварих като за пилешка супа и го накъсих, го добавих. И почти е готова тая манджа. И ето какво остана. Както може да видите, има още доста храна, която можеше да бъде сготвена. Има леща, има боб, имаме още доста от тая протеинова паста. Само че проблема е, че нямах вече зеленчуци. Съответно, ако планирано бях направила това предизвикателство, можех наистина да разпиша всичко, което имаме. Така си напазарувам дори замразени зеленчуци, неща с които да готвя. Но мисля, че добре се справяхме въпреки всичко. И другото, което казах и по-рано в видеото, че все пак си има и капризи в нас, не всеки яде всичко. И в един момент, както разбрахте, барците ни напазарва, но гладни не сме стояли, гарантирам ви. Още сте и те са живи и здрави, яйца имахме през цялото време, хляб можех да направя още един път. Абе, ако бях сама, може би наистина щях да откарам един месец спокойно, но имаше саботаж, например, това, че Барт ми дай тиквичките на кокошките. Та... Направете си едно такова предизвикателство. Ако трябва да бъда откровенна, бих отишла на пазар за тия 10 дена поне 3-4 пъти, със сигурност. Поне едни 500 лева щях да съм изхарчила за храна допълнително, а пък виждате и колко много храна ми остана. Определено няма нужда човек да се запасява с сумати и неща, особено ако изтичат срокове за годност и така нататък. И ще продължа по този начин да действам и за напред. Сега Барт е напазарувал някакви неща, дето изобщо никаква работа не ми вършат за готвене в общи линии. Аз ще си напазарувам, за да си дозготвя всичко, което виждате на масата и ще продължа в този дух. Обичам ви, чао и до следващото видео, в което ще си говорим за брекети, цялото лечение и ще видите резултата. Чао!